Здравейте, вие сте с Български ловец, аз съм Робърт Атанасов. Намираме се на стрелбищен комплекс по бит камък. Днешното видео благодарение на VIP оръжейни комплекси, които ни предоставиха това оръжие за тестване. – 25-метрова дистанция, отлична стрелба, отлични попадения. Рюгер Марк 4, много популярен модел, няколко модификации е претърпял. Този модел стана популярен във филмите на Антонио Бандерас и Силвестър Сталон, които те играеха наемни убийци, и разбира се 22 калибър, известен с това, че е характерен за финна работа, свършена на тъмно. Разбира се, нас не интересува съвсем друго приложение, и то е ловното приложение, защото с такова оръжие спокойно може да се ловува дребен дивеч, като зайци, включително и някои хищници, чакали, лисици, птици. С две думи, това оръжие е оръжие, с което може да си добивате прехраната. 50 метра, гонг с диаметър 25 см. Оцелва се. Сега тестваме оръжието на дистанция 10 метра. Шест изстрела, 6 попадения, 6 десетки. Разбира се, имайки преди, че оръжието бие малко по-високо, се мерих в основата на десятката и така всичките са в белия сектор. Преди повече от 30 години за пръв път срещнах Рюгер в 22 калибър и бях впечатлен от това колко лесно стреля. Между другото, Рюгер и Люгер звучат почти еднотипно и не е без основание, защото ъгъл на ръкохватката е заимствана от този тип пистолет от Първата световна война. При новия модел на Рюгер Марк 4 пълнител вече се освобождава с помощта на този бутон, а не както преди с лошче отдолу, което е по-съвременният вариант, разбира се, и много по-лесно се почиства, защото с помощта пък на този бутон оръжието се отваря и е вече готово за разглобяване. Ръкохватката е с полимер, изготвена от полимер, много по-лека, много по-приятна и като накапка, и като дебелина в сравнение с предишния. Виждате, това се получава от това оръжие. Изключително приятно, прецизно и удобно за стрелба и за лов, разбира се. Тук що направихме тестове на 50 метра. С лекота ударихме гонга, който беше 25 см. Благодаря ви. Вие бяхте с предаването на Български ловец.